аз съм Еско, тук сте Некоко и това е банята ни. И днес ще правим Ice Bucket Challenge, кофа пълна след... Кофа? Да, купа. В нея сложихме някъде към 15 лечка. Да, и след това оставихме да се разтопи. И направо сега е... Лед направо. И ти си сям, първо предизвикай 3 души. Ще предизвикам. Че кой да предизвикам? Един приятел там сте. Окей. Един, който казва Сян, Лошо и Дани. Ти беше предизвикан точно от мен. Аз вече бях направил този Ice Bucket Challenge, бях предизвикан от кой? От братовчет. Не, от Доб, дето участваше в ония мангалски филм. И ти си, давай, жив е здрав, аз се пазя. Давай, на Хекс. И трябва от главата. Сега ли ти? Сега е време за кърпа. Коя ти беше твоята кърпа? За силата. Мале, как си прецака. Не мога да предизвикам Веско, защото той в момента няма. Пък и аз вече го направих. Наши приятели, които играят много с нас, предизвикаха, той трябва да го прави. Беше много гадно. Ама не в този канал. Ние имахме повече от 5 YouTube канала и не помням кой беше. Да. И имате 24 часа за този Ice Bucket Challenge и бай-бай!